Господин Рачев, може би очаквана загуба от Берое. Коментара ви за мача? Да, очаквана загуба, въпреки че се борихме, старахме се, но в крайна сметка по-класният отбор победи. Хубавото беше, че срещу Берое създавахме няколко положения чисти, от които не можахме да се възползваме, нали, въпреки превъзходството на Берое. Но за нас приоритет е първенството. Знаете, че там все още не ни достига точков актив. Точковият актив ни е всъщност много малък и там са ни насочени мислите и амбициите. В тази връзка не е ли малко странно прекрасна игра, макар и в контрола срещу ЦСКА София? Тук показахте отново много добри неща срещу Берое, отбори от челото на ФБТ Лига. В същото време загуби от Спартак Плевен, който също е в дъното на таблицата на втора лига. Едно е да играеш срещу по-силни отбори, предприема се съвсем друга тактика и съвсем друго е, когато трябва да търсиш победата, когато трябва да контролираш играта, да владееш топката, тогава остават много празни пространства зад гърба и ние от това страдаме. Допускаме и много грешки в защита. В същото време и доста от срещите не покрива и късмета. И на това се дължат и тези загуби. Но се надявам в бъдеще вече да ги изчистим тия грешки, да бъдем по-стабилни в защита и да не получаваме такива елементарни голове. Виждате ли светлина в тунела, говорим вече само за първенството на втора лига? Естествено, че не виждам. Ако не виждам, няма да съм тук. Наистина, в определени моменти играеме слабо, но има и мачове, които показваме добро лице. Но все пак в отбора има доста нови хора, което, нали, не е оправдание. И с повече работа, старание, желание от всички и амбиция трябва да излезем от тази ситуация.